the ground shake. Здравейте хора, аз съм Крис Бой БГ, тук с мен Iron Boy. Днес играем в Fantasy BG, ще играем TNT Games. Ето тук дай си пише TNT Games. Има две игри, които ги знаем. Не знаем какво е TNT Tag все още. Играхме, но не успяхме да разберем. Започваме първо от TNT Run. Играем всички групи, които са А, Б и С. Ще има винаги по 3 игри. От А да започнем. Айде. Да. Най-накрая свето. Играем 3 от 3 да играем. 3 от 3 играем, да. И, Падна. Надолу. нещо на мишката бъгна. Добре, ти още ли си на първото? Да. Много добър. Майко, видите ли какъв бъг, хора? Буй. Знаеш как дропна, Буй, къде падна? Трябва да видиш, как ти бъгнеш. Да, той на мен, нали знаеш, че е също. Нали, да? Това може просто да самата геймс така, когато вече настига да те превземе. Къде падна? Майко! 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 Колко паста има това? Ти си добре. Кой добре? Не си най-долу, нали? Ето го шампиона. Аха, добре. Добре, много за мен, така да започнем второто. На Б клас. Това е голямото намаление. Защо в Б клас не беше ли А? Бебе, играем А, Б, С играем. Добре. После да Сафлион. играем Ball Speed. Сафлион да знаеш. Какво правиш толкова, бе? Абе, Не само спокойно. какво правиш в момента? Паднах в една дупка. Че толкова ли не е видя тази дупка, бе? Не. Еми, напиши. Не знам. Давай, спокойно е. Идвам, пред тебе съм. Не си. Не знам. Сега. Така, вторя. Вече съм при TNT-то. Б клас ли трябва да сме? Да. Добре. Готово. Много гано там място. Това е доста огромно. Да. Падна. Пак падна. Вой, аз паднах. Не трябва да игра назад. Вой, много ганни пъпчета. Добре. Гледай. Айде. Охо, 1 на 1. Решаващата битка. Си. Това е най-голямото ли беше? Да. Това е най-прецакващо, защото е напълно тъмно. Горе затвора. Майко, къде аз минавам? Голям съм кьор, човек. За кой ти върв? Вуй. Паднах. Вуй, пак паднах. Пак паднах. Добре, аз съм на... Охо, печели. Сега отивам да играем TNT Boss Speed. От А до С, нали? От А до С, да. Да, от А до С. Айде. Тук трябва да се целим с стрели. И като целим под нас, това се взривява и е пак.
Доста съм точен, да знаете. Ти ли си точен? Аз си победих първата игра, нали? Що в първата игра беше за скок? Да. Аз не съм чул. Та игра пак ще играем 3 от 3. Тук трудно се побеждаваме. Ако някой не се фърли. Напредък има на сега Iron Boy. Не знам кой има напредък, защото кой не е ударил да падна. Чай, че обърка копчето с нещо дабл бутър си. Не знам, не гледам кой да това. Да създаде малка междузвездни булички. Абе, не дей така, бабо. Майко. Опа! Май разбрахме кой е победителя. Доста ключе паднах, иначе не мога да целиш. Ну, ай, 1-0, ай. Ай, Влизай в Б. ня. Пак ще играем? Абе, къде влезе, бе? Б, бе. Буй. Кой е това? Е това тук нещо мега прецак. Влез в Б, бе. Абе, не мога, бе. Кой това, бе? Кой е това? Не знам аз. Чуя се седели на него да не седели. Сега ще го пробвам. Дай да започваме. Май така, добре. Това сега ще го целно. Но не е за предпазване, бе. Охо. Да, бах предпазване. Аз не мога да кликна. Да, това откъде да целиш. Защото като го оцелиш земята не мога да пернеш. Добре. Е, така е много тъпо, че той Кое? си отгоре, аз нямах мисъл направя такова. Може да нацелваш. Не мога. Гледай го. Оха. Ай, трета игра. Няма смисъл ти. О, значи, добре. Или пък дай да изиграем, защото няма да го видим. Си. Това беше маняк. О, това е много яко. Как мога да се фърлиш от човека? Имам тактика. Долу ли се фърли? Това си тактиката да стреляш отгоре. И пак ще убия, няма страшно. О, май, нещо... 3-0. Да. Добре, това беше Пипо. Скоро.